Тръгна парния локомотив и сега ще снимам как ще се закачи за вагоните за обратно към София, и това е второто видео. Само изчакайте. Ето сега идва оттам. Идва малко бавно, но ще дойде. Ето го и парния локомотив. Ето сега там ще смени линии и ще си дойде тук да се закачи. Колко много пушек излезе. Ето сега идва и локомотива, само още малко върви назад. Би трябвало всеки момент да тръгне напред. Ето хора, идва и сега ще се закачи за вагоните, само че аз ще застана малко по-отзад, за да хвана как се закача тук. Ето го, далечината е. И сега парния локомотив ще кара назад, за да ни издърпа към София. Ето идва, бавно. Май пак ще се блъсне. Не, този път няма да се блъсне. Ето. Застана. И сега ще го закачат за вагона. И трябва всеки момент да дойде един от машинистите да го закачи, или там е някой от персонала. Ще паузирам видеото. Тук преди малко свирна, но не го заснех. Май още малко се приближава, за да може да се закачи. Ето сега машиниста отиде да закачи вагона с локомотива. доста пушек дойде. Ето го машиниста.